Името ми е Николай Станчев и се занимавам с тренировъчни системи Suples. И днес ще ви запозная с един уникален уред, наречен Bulgarian Bag или Suples турбичка. Suples турбичката е създадена от Иван Иванов, именит наш състезател по борба и настоящ треньор, който живее в Щатите от дълги години и се занимава главно с спортна дейност и е иноватор в тренировъчните системи Suples. Много хора се задават въпроса какво представлява Suples турбичката, защо формата е такава и как може да я използваме. Основните два елемента са главните дръжки. Ето тези. Те се използват при повечето динамични упражнения, след което минаваме на ремъчните дръжки. Това е помощното средство, което използваме за динамичните упражнения в случай, че захвата се измори или имаме проблеми с китките. И останалите елементи са трите странични дръжки, които се намират в страничната част на турбата и ни служат главно за захват, както за динамични, така и за статични упражнения. Може да познаете оригинала по логото на Suples, което се състои от българския трибагрин и бяло, зелено, червено и надписа Bulgarian Bag. Другият модифициран вариант на Bulgarian Bag се нарича Suples Strong. Името му излиза от там, защото турбата е мултифункционална. Самите странични дръжки вече имат място за пълен захват. И най-важното, което е, че при Suples Strong модела може да минава от един размер в друг, от по-малък към по-голям и обратно. Фактически си имаме две турби в една. Сега ще обърнем внимание на размерите на Suples турбичките. Тези, които виждате тук, всички са големи. Така че, дами, не се плашете, имаме и размери за вас. Започват от 5 кг и след това минаваме към 8, 12, 17, 22. И в момента работим върху една наистина много голяма турба, която е цели 38 кг. Но с нея динамичните движения вече са по-обрани и главно работим за максимална сила. И сега ще направя една кратка демонстрация с Suples турбичката, за да добиете една по-ясна представа. А сега е време да влезем в основната част на Suples турбичката. Основните упражнения на Suples турбичката се правят именно с главните дръжки. И днес ще наблегнем на тях. Първо ще започнем с така наречения swing или люлеене, с който се стремим да държим тялото напълно изправено и да движим отляво към дясно с изпънати ръце. С помощта на краката напълно изолирам кръста, което е едно от най-важните неща, след което минаваме към основното движение въртене. Сменяме посока. Следващото основно упражнение на Suples турбичката се казва Snatch или изхвърляне. Е много важно краката да бъдат максимално отворени в страни. Най-важното при упражнението Snatch е турбата да бъде малко зад краката. Кръста трябва задължително да е прав и от тук следва едно дърпане с лакти навън от тялото и поставяме турбата зад тила, след което повтаряме. Следващото основно упражнение се казва рамено хвърляне или така нареченото arm throw. Самото наименование на упражнението идва от спорта борба и за целта трябва краката да ги съберем
на ширината на раменете. И сега правим познатият свинг за люляването на турбата. Никога не се тръгва от статично положение да прехвърляме турбата ето така на рамо. Много е погрешно, заради натоварването, което прилагаме към кръста. Затова, че първо залюляваме, отново с прави ръце и когато наберем инерция, вече прехвърляме в страни от тялото на самото рамо. И от тук започваме да правим самото упражнение. Отново при самото упражнение кръста е основната част, на която трябва да наблегнем. Той трябва да е прав. Гърдите изпъчени напред, залюляваме и поставяме над рамо, след което връщаме отново. Кръста прав. Цялото напрежение е в краката, а кръста е статичен. След като ви запознах с трите основни динамични упражнения на суплес турбичката, ще направя една кратка демонстрация във вид на тренировка.